на Коледа и на мляко с бисквити. Аз съм тук с Вогия по работа. Чух, че в тукашното училище няма да празнуват Коледа. Пак ли с тези драми Гринч? Не разбрали? Никой няма да краде Коледа. Напротив, чух, че децата не слушат, джуджетата са под стрес. Интернета пак е спрял, тук е перфектното място за антиколедна мисия. Не, няма да ти позволим, ще ти докажем, че тук, в Суиван Вазо, Коледата живее в сърцата на децата ни. Ще ти уредя среща с няколко влиятелни коледни личности. Пак ли някоя принцеса? Добре дошъл, Гринч. Дядо Коледа ти праща много поздрави. Не можа да дойде, за да провери дали шейната е в готовност. Помоли ги да ми помогнат да те убедим, че Коледата няма да се провали. Информацията ти за джуджетата е грешна. По първи данни е имал съмнения за лоша дисциплина. Джуджета, събрах ви тук по спешен случай. Децата в училище вече не слушаше. Как така не слушат? Кой ще ни слага бисквитки по телхата? Твърдено е. Всички е под класната стая, хвърлят хартийки, говорят си, снимат си селфита. Като с водни пистолети и се снимат на лайф. Ви просто са весели. Дядо Коледа е притеснен. Казва, проверете ги. Ако не слушат, подаръци няма да има. Не може ли да ги проверим, като хакнем училищното видеонаблюдение? Трябва последния звънец да бие. Ще го изчакаме и влизаме. Виждаш ли, Боско? Казах ти! Пълна катастрофа е! Хартийките са наистина навсякъде. Вижте, пълен воден пистолет, поне си имало настроение. Да наблюдаваме още малко. Вижте, тук пише Мария пети клас. Това момиче е рисувано невероятно. Вижте цветовете и детайлите. Много е красиво. Прекрасно. Това си истински талант. Тези деца и пеят. Вижте този TikTok и това видео YouTube. Значи има надежда в света. Вижте, отличен тест. И то не е един. Казах ви, че са умни, просто им скучно понякога. Не са лоши, просто са различни. И малко по-шумни. Признавам, могат да са палви, но имат златни сърца и пълни глави с идеи. Време интересно и блестят. Направя видео с хаштаг деца са супер сили. Ще направя кексчета за всички. Е решено. Ще кажем на дядо Коледа, че децата не само слушат, А мечтаят, създават и заслужават не само подаръци, а и добавка бисквитка. Добре де, значи не всички са толкова лоши. Но това не значи, че Коледата е спасена. Спокойно, още не си видял всичко. В Арандел има две дами, които знаят какво е коледен дух. да позная, времето рязко ще се заледи. Точно така, да видим как Елза и Яна ще прекарат коледния си следобед. Ох, Елза, толкова съм изгорена, че сега дори да ме замразиш, ще съм ти благодарна. Мога само ако ми направиш снежен филтър за селфи. Ох, чакай да ти споделя нещо, което ме притеснява. Ти за този Олаф и неговите тиктоци. Или ако е за Кристоф, че литературата ти не е толкова вкуса с чеса, не ме интересува. Не беше експеримент, да на този свестувам мири. Уау, идея за новият ми мърч. И така де, трябва да събирам пари за образованието на дъщеря си. Това всъщност ми е проблема. Където и да я напиша, децата все са лоши. Карат се, не слушат учителката, викат. Ужасно, не искам дъщеря ми да попадне в тази среда. Не, чакай, слушай, бюджетите на дядо Коледа били на инспекция в едно училище, средно училище Иван Вазов в град Споге. Че децата не слушат хвърляли хартийки, пръскали са се с водни пистолети, като Крисофов в дискотеката, с салфетките. Бюджетите били инкогнито и какво мислиш? Набирали ли са рисунки от лични тестове с видео и пеещи деца?
ако сте талант, точно като теб, когато украсяваш елха и после запалиш гирлянда в супата. Но сериозно, реших, ще запиша малката си дъщеря Таня. Щом джуджетата са потвърдили, че слушат, получават подаръци и са умни. Това е училището. Ако те слушат, ще правят джуджетата. Те захващат джуджета под стрес, но вършат работа. На здраве за всички училища, шумни, но пълни с любов. Като до дома! Добре, това си беше забавно, но какво от това? Две принцеси говорят за училища. Да, дори те разбраха, че децата в Суиван Вазов заслужават Коледа. А сега ще ти покажа последното доказателство. Направо от работилницата на дядо Коледа. Видеонаблюдението в работилницата е много добро. О, страхотно! Още джуджета! Мога ли поне още една бисквитка да си взема? Само ако не я откраднеш. Добре, екип, поставят ни точно 5000 играчи за доставка. Време за коледно чудо дигитално издание. Всичко е във облака, шефе, работим онлайн, 3D принтерите са на Макс. Аз направих нов дизайн на кукла. Тя може да пее, да танцува и да прави селфита. А аз проектирах шоколад, който никога не свършва. Ех, колко ни е лесно с тези нови технологии. Всичко върви чудесно. Чакайте. Имаме проблем. Какъв проблем? Интернетът спря. Как ще си направя новия дизайн без интернет? А моите рецепти за бисквитки са в Pinterest. Всички файлове за играчки са в облака. Ще опитам да рестартирам рутера. Рутерче моя, моля, те върни ни Коледа. Добре, ще се опитам да направя скица на хартия. Как се използва това? Молив ли е? Какво ли е? Аз ще ръпа по старомодния начин. Помощ, играчката ме нападна! Няма сигнал, няма тикток, няма смисъл от живота. Джуджета, спомнете си какво каза дядо Коледа. Истинската магия не идва от Wi-Fi, а от сърцето. Прав си, шефе, да опитаме по старомодния начин. Хайде, приятели, най-накрая истинска работа, без Google. Вау, без интернета пак стана. Виж колко са красиви и различни пъстри, направени с любов. И вкусни! Може да сме хаштаг модерни джуджета, но понякога по-хубавите неща се правят офлайн. Интернетът се върна. Никой не го включва. Хайде да направим групово селфи за финал. Хайде да кажем без Wi-Fi, без паника. Без Wi-Fi, без паника! Тези деца, тези джуджета, тези и дори тези принцеси, всичките ми доказаха едно. Коледата не може да се открадне, ако живее в хората. Добре дошъл в отбора, Гринч. Една бисквитка за прошка. Само една и не я споделям! А ние ще споделим радостта, защото нашите деца я заслужават. Точно така. Те показаха, че Коледата не е в подаръците, а в усмивките, приятелството и вярата в чудеса. Вместо да открадна, ще я празнувам с вас. Така и така съм дошъл до Свогия. Snow is falling gently on this special night. Cindy Lou is worried, something isn't right. Mrs. Claus is searching, elves are full of fright. Snow White whispers softly, we must make this right. There's trouble in the North Pole, the lights are burning low, and suddenly a green face appears. We all know who will show. We've got to save Christmas tonight. Shine our hearts and bring back the light. Grinch, Cindy, elves and Snow White, Mrs. Claus leading us right. Hand in hand
The Grinch steps forward slowly. I didn't cause this mess, but if you need my help, then I'll do my very best. Cindy smiles brightly. We know you've changed your ways, and the elves begin to gather